When I was a little boy, my mother always told me, комплит, не ми се без да използвам никакви абилитите. Окей, ще пробваме следващата. Ако се получи, толкова по-добре. Ако не се получи, нищо извън нормата. Да, ще е варварщинка със сигурност. Може и да го направя с първата мисия и ще го направя със сигурност. Но това няма никакво значение. Да, ми, никъде. Може би беше тук най-доброто място да сложа мортара. Все та. Ще рестартам, ако се налага. Не бих се учил, ако от сами се наложи да използвам някакво абилити. Точно така изглежда, между другото. Е, къде стреляш са? Къде стреляш? Ах ти глупостта. Та не знам дали тук е най-доброто място, мисля, че тоя мортар ще успее да стреля. Да, значи добро място. Със сигурност. Не е лошо. Както виждате, още в началото ще да ми минат някакви глупаци. Сега смятам да попребия кретеноиди. Смятам и да кача малко. Оу. Тие братлета определено не са добре дошли. Особено така като ме влизат. Аре, падайте. Идеално. Силнички са обаче. Не мога да им се отрече. Скелетоните и те си упадаха. Да, това ще ми е първата задача, може би да вдигна скелетоните. Да вдигна мортара на първо скелетоните, за да му издържат малко повече и са по-силни. След това, братле, дали няма да трябва да падне? Да, и стреля на нелюбимото ми място. Златото би променило нещата, между другото, драстично. Но пък няма проблем да изчакам всъщност с тия работи, ако мога да си построя още една кула. И двете абилити на алтара да се използват в една мисия. Това ще го направя, ако не успея да мина мисията без мои си абилитите, защото не знам дали това са воз едно и също всъщност. Доста солиден демидж им се вкара. Всъщност доста добре функционират кулите ми за момента. Даже имам смелост така да пусна следващата вълна. Директно правя се кубата, защото тя изглежда най-добрата кула за случая. Защо точно? Ми, защото дори да ми изпадат двамата скелетони, това мога да осигури един човек, който да бави групата, докато мортара ги
изгринди брутално. Ето, не, всъщност тъкмо ще я дам за пример този, който всъщност нищо не бави. Той реално си върши работа напротив дори. Много добре си я върши. Обаче сега за сметка това си има скандали в тяхната банда. Пускам и следващата вълна по-бързо. Това е малко странна екстра и не знам дали ще сработи идеално. Да не успее. Вдигам още един път тая, вдигам още един път с кубата. Те вече се взеха да се самоизбиват. Настроих си доста кули между другото, които да успея с тях да избутам каквото трябва. И сега идва първия значим проблем. Летящи единици. Да не успеят да минат, докато все още има такива кретени. За да мога да поизпадат повече от тях точно по този кретенски начин. Не знам доколко тази кула ще е най-добрия. Така да, най-добрата, за да ги бутне. Изглежда, че ще успеят. Макар че си имат доста изроди. Мисля, че се справят моите колички. За жалост Литъл Спамера ги бута не е много равномерно, поне не се отбута ги прекалено равномерно. Точно по начина, по който не искам да се случва това. Но това някак да го променя аз. Реално в много ситуации вероятно ми е пазил гърба. Може би е най-добрият начин, по който да стреля. Често към нямам представа. Добре, тия магиосници си поизпадаха. Следващите. Файер кулата между другото е най-слаба от всичките, сякаш обаче е масова. И това напълно ме устройва да го ползвам. Защото виждате какво става. Те директно си цепи. И сега тук е още един файер и те ще изпадат повечето. За жалост то стреля към грешните пичаги. Да, само че файер кулата не точи на въздушните. И това е малък проблем. Сейм дали ще успее да се справя с въздушните. Определено не ми хареса как се появиха тия, набъвкаха ги. Нека си вдигна спамери. Ай сега тук, когато стане нормален, би могло да спомогне за свалянето на няколко въздушни единици. Да, тия е никакъв шанс. Абсолютно никакъв шанс. Още един спамер. Пил. Мисля, че няма много ще да кажа, обаче има още половинта вълни реално. Този спамер тук може да е доста полезен също.
са кой взема да се появят от ние специалните летящи, нямам представа. Тук никой не може стигна, обаче ми се го развия на Тесла. Оказва се, че не съм дигнал магиосническата кула още. А вече са минали сума вълни. Тия летящите се приземиха доста бързо. Така. Сега, да видим какво ще случва тук. Ако дойдат само летящи, е добре. Идеално. Те половините ще изпадат покрай другите кули, които стрелят по изрода. После, той не мога мина през Dark Knight-овете. Сега освен ако не е Summoner. Да, добре. Това беше прекрасно решение. Та освен ако не е Summoner, аз наистина не виждам как нещо ще мине. Тук вдигам Тесла кула. Да му да спомогне. Summoner обаче си е абсолютно неприкосновен за момента. Това правило не ми допада като вариант. Да, правиш. Summoner, не Summoner. Нищо не мина. Тук сложи едни стрелящи гадинки. Барем успеят да застрелят нещо. Ако нещо въобще стигна от тях всъщност. Но то пък стигнали до тях, значи работа е много успешна. Те дори летящите не могат да стигнат по-далече от Тесла кулата. Или поне така изглежда. Се разбира се, отново ще съм, а не? Не. Между другото случая май ще е по-добре да не е Summoner. От този ми идва по-лесничко. А не, той има доста магиосност с него. Ма и те си падат, как си искат. Се напалма да не ми изиграе лош шега, защото е по-слабичък. Както установихте. Само така има да се вдига въобще нещо. Тук май ще мина като варварин, без да ползвам скилове, никакви абилитита, нищо. Идеално. Реално аз от тук нататък вече нямам какво да направя, ако искам да не ползвам абилитита особено. Да, директно си пускам нататък. Само трябва да избирам кога да пускам следващата вълна. Да не взема да стане гав точно заради това, че ще е голяма глупост. Да, и сега ще е голяма тъпост, ако пусна следващата вълна. При все, че има два Summoner-а, няма никакво значение. Сякаш кулите ми абсолютно не ги усетиха. Какво ще правим сега? Например... Ще се сбием с боса и ще го накажем. Само нарежи си пуска глупости отзади, които няма да успеят дали да минат до следващите кули. Напълно му устроя тази визия за нещата. О, Summoner ли? Я съм чул за тебе хубава работа, ама... Къде избяга, братле? Къде избяга, господин Summoner? Да, това беше. Станах Барбериан, Shake It Up, това нова. 15 от 15 звезди. Скоро минавам мисията, но частничко, така на скритичко ще си я мина, за да използвам и двете умения на тази машинарийка. Но за сега нека да продължим към следващата мисия, след като обаче вдигнем малко скилове.
какво точно ще дигнем, и аз не съм много сигурен. Примерно Speed Attack на гущера, що не. И малко радиус на гущера. И ще му намалим цената. Ей, това е. Само гущери. Както мога предположите, минаваме мисиите на Inferno и без да се бавим продължаваме към следващата. Или Inferno, както ще кажат хората, които всъщност те вероятно и така няма да кажа, защото аз съм наистина скаран с английския в някаква степен. Точно това отношение, може да се базикате колкото си щете. Дреме на шашката. Какво точно трябва да направя сега в този момент? Да кажем, че по-скоро ей тука, някъде ще оставя скелетони. И пускаме на бърз ход, за да не се бавим с излишни глупости. Поне на двойно по-бърз. Тук се сложи още един катапулт. Въобще няма бавя вълните. Ето е следващата. Тие са достичка вече. Между другото следващата ми мисийка ще е така мини мисийка ще е да вдигна тази кула още един път. За сега ще вървя два пъти по-бързо, защото изглежда, че нямам затруднения с това. Пускаме и следващата вълна. Първо ще вдигна тия двете кули на повечко, за да може да ги бутаме по-бързичко идиотите. После чуя тази дали да вдигна огнена. И това вероятно което ще направя. Тук двете ще разположим може би ето тук един спамер. Тук нямам идея дали ще няма да е по-добре да разположа. Те така и така не е плана да стига до тук, така че може би ще разположи една магиозническа кула. И още един снайпер, примерно, ей тук. Но да, няма смисъл да разполагам скелетони, защото те наистина не трябва да стигат до тук, така и така. Както виждате, за момента нямам никакъв проблем с два пъти по-бързите така войницка цяло, два пъти по-бързо ми тече времето. Даже доста добре се справям. Това не ми харесва. Ето ще дигна още едно ниво. Само да не забавяме войнягите. Така, почвам да дигам и тая кула. Това ще дигна два пъти, мога да дигна един сакубус. Но първо ще дигна и магиосника. Въпреки че изглежда, че идват доста анти-меджик единици. Само че мен това лично не ме притеснява. Може би още едно ниво на скелетоните. За да се подсигуря. Разбира се, сакуба. И вече е крайно време да почна да ги дигам тия братлета. Разбира се, след като дигна огнена кула. Смятам да дигна и още едно ниво на огнената, за да мога вземе да ги бута по-бързо. Не че така и така не ги бута доста бързо. Мисля, че там мисля, ще успея да изкарам абсолютно цялата на двойна скорост. Че даже ще ги бутам и непрекъснато да идват нови вълни. Чуя се обаче тия доколко ще са удачни така и доколко да ги направя на... понеже са доста единици, да ги направя на... как се казваше? На напалм. Между другото, така изглежда доста добре за момента, си задържа, ще дигна задните коли за всеки случай. Ще развия един спамер, за да може, ако е възможно, да спре някакъв съмънер, примерно или нещо, като то със сигурност ще е възможно. Въпросът е кога ще дойде съмънера, който със сигурност ще дойде в някакъв момент. Предните мисии нямаше май съмънер, защото все пак са от ранните мисии, нищо че е инферно.
Тия вече съвсем спряха да мога да стигна до мене. Ето го и спамера. Тук ще излезе. Тук ще вдигна една ледена кула, която колкото и да е, доста ще помогне. Доста голям обсек имат тия кули. Тази ще стига дори и до тук, ще ги точи. Така, ето как хубаво, че вдигнах магиосническата, да мога да им вкарам повече демидж. Развивам ледената кула. Няма да се бавя. Вдигам ги само до първо ниво за сега. И заедно с един снайпер. Тук вече демиджът е чудовищен. Ха, интересно. Интересно. Тие защо никой не ги наточи, а така те си умряха. .58, това ще ми стигне за Темтес. Темтрес, извинявам се. Айде, тия пак дойдаха мускетарите. Добре, няма никакво значение, след като така и така тия коли ги бутат тука. Разбира се, ще вдигнем малко и войниците си. И се вдигна скоростта още един път. Войниците вече станаха машини. Охо, тук ще е наистина много голяма сила. Аз вече не знам какво си правя парите. Ще дигна задните кули и вече ако не стане наистина, може би ще ги дигна на напалм или нещо за летящи, защото летящите ще трябва да се бутат само от задния край. А това не ми харесва. Целият преден край да оставим летящи да се извървят. Сега като събера 1000, вдигаме една кула с напалм. Може би тази първата. Даже по-скоро се чуя да не вдигна на тази Тесла. В някаква степен може би ще е удачно. Искам да си ги оставя да автоматично атакуващи, затова не вдигам баш големия мортър, защото не, обаче Теслата пък много и се скъсява. Много и се скъсява място за атакуване. Вдигам на палм. За това, че не вкара толкова демидж, мисля, че няма да я попречи. При все, че предостатъчно гадини минават през него. Въпреки тия войници, затова там са сложени. Ето ги летящите, както си знаех. Сега това не знам дали беше най-правилният ход, защото те наистина не точи толкова много тази кула. Обаче, е, поне летящите със сигурност няма да просъществуват по този начин. Тя буквално няма да ги остави да стигнат до задния край. Да, срещу земните е малко кофти тази кула. Точи доста по-малко. Поне така, например, ви се точи доста по-малко. Е. Това няма никакво значение. Аз не съм вдигал апгрейди за късните кули, между другото. Да, тия доста далече стигнаха. Тук с напалм, глупости. Сега вече трупам злато, без да знам за какво да го вложа. Честно казано, аз не виждам какво се случва. В смисъл, по какъв начин това злато би могло да ми е от помощ. Примерно така, като запаля реката и като тия минат през нея и измръцичките като псета. Това е добър вариант. Няма да мога да я паля непрекъснато, за жалост. Пускаме следващата вълна. Да, тия летящите минаха доста напред. Но поне задния край няма никакъв шанс да минат. Смисъл, каквото и да става. Отзад има толкова много коли, които ще ги спрат, че не е истина. Ами тази вълна, не тази вълна, ами тази мисия може би от тук нататък може да се оставя на самотек и ще мине. Само че вероятно, ако не бъбрам глупости, ще спрете клипа. Не че някой от вас вероятно предпочита да си мълчи и да си спестя идиотчините.
И вероятно предпочитат да пър клипа, защото в момента съседите решиха, че ще блъскат яко така музика с доста зле настроен бас, който блъска през две стени. Тяхна си воля, аз съм на 9 вълни от края на тази мисия и предстои да си спечеля така повечко точки. Предстои като цяло да успея да мина мисията без никакви затруднения и без да спра бързата скорост. Тази мисия всъщност също успявам сякаш да мина без да има нужда да си кастам магии, доколко помня до момента не съм каснал. Явно така няма да ми създадат затруднения братлетата. Това няма никакво значение за мен, разбира се, дори да трябва да касна магия. Ти взеха много бързо да летят. Между другото, тук няма хора, които да ги забързват. Това е много интересно като факт. Охо, колко летящи. И това сега е да така, доста далече стигнаха, чак снайпер, колата трябваше да се намесва. Приключвам мисията с 11 000 за момента. Може би стигна до 20, евентуално. Понеже не съм минал много единици, аз не знам колко XP ще взема, обаче ще е чудовищно много. Та мисия е просто прекрасна за души, всъщност се казва не XP, за събиране на души е прекрасна мисията. Ай, тук има Summoner, ще пробвам без да му кастам нищо. И два от тия пичаги. Summoner умря. Добре, това братле, нужно ли е да пуснем по този начин? Да, визирам съседите си, които се престарават понякога. Тия вратлета в никакъв случай просто не могат да минат. Да, даже трябваше да почне следващата мисия, но може би от куртуазия, защото е бос. Надявам се това да не рефлектира супер зле на клипа. Ще си намаля малко микрофон и ще го приближа хорица, така че за секунда ще останете без моя прекрасен глас. Ето го отново, гласа ми. Надявам се да го чувате добре. Аз го чувам поне. Би било доста странно да не го чувам. Връщаме се така с нов заряд. Всъщност много тук е имал един паладин, който по някакъв начин стигнал до моите войници. То разбира се не е по никакъв начин ни по затруднение. Още Summoner. Горкия човечец няма как да мине. Те стигнаха доста далече между другото. Паладин евентуално, ако им даде някакъв шанс да минат малко по-надалече, ама не. В смисъл, тия мисии просто тази мисия абсолютно забравят някой да мине, никакъв шанс. Те дори не са стигнали до спамера. Спамера какво ще ги направи, не ми е ясно, обаче мога да предполагам. Добре, това вече е кофти комбинация с двама паладини. Тия братлета ще избутат доста далече. Разбира се, не чак толкова далече, а отзад е Summoner. Е, това вече наистина добра комбинация. Те имат шанс да преминат до спамера. Сякаш няма да бъде. Дори даже не пуснах следващата вълна, нямам представа защо. Summoner евентуално мога да избута до спамера. Да! Стигна. Значи вече всяка кула е атакува поне по един път. Не знам дали има някакъв ачивмент за това кула да не атакува. Обаче би било интересно. Мисля, тук трябва да сложи някаква най-късо... кулата с най-къс рейндж. За да не мога да стигне, защото дори на място на спамера, защото спамера също има доста добър рейндж. Това беше мисията. Един горещ ден. Вече измина горещия ден. Продължаваме нататък. 2500 XP. Знаех си, че взема чудовищно голямо количество. Сега смятам да го разпределя набързо и да продължа към следващата мисия. Например, за какво да го разпределя? Я да имам апгрейдите, които не съм вдигал или съм вдигал. Чува се грамотевичката дали да взема да ни наложи едни много точки. Ще вдигна демиджа на макс. До 10 левел ли ще? До 9 няма да го вдигна на макс, ама сега вече прави
40% повече, което се надявам да е някаква съществена разлика. Не че ми трябваше да използвам случая, може би трябваше да вдигам кулите. Но това няма значение. Още една мисия на Инферно, да видим какво ще се случи. I love mom, както пише на пушката на печагата. Тук как беше сега? Това беше много интересна комбинация от кули. Тук със сигурност имаше... Да речем. Тук имаше ли смисъл? Да. Може би тук да има такива. Да, изглежда удачно място. И тук е една магиосническа или спамер. Спамер. Я да им се какво се случи. Двойна скорост, разбира се. Естествено, че двойна скорост. Айде малко демидж и разренч на тая кула. Даже няма да бая вълните. Директно си карам към следващата. Лечител и бързаци. Много добре. Ей, само да ми изиграе лош шега. Тук ще вдигна малко на спамера. После може би да вдигна и задната кула малко. Да, така ще направя. Всяко не ми отвори... Айде. Това никак няма да е приятно. Добре, затворих я. Значи вече е лесно. Крайно време да свалят магиосниците. Да, вдигам още войници. Магиосниците трябва да паднат. Ще вдигна спамера вече. Но първо ще вдигна тая кола. Тук може би ще има място за още една такава. Няма да е най-удачно място според мен. Тук някакви кули за въздушен бой. Да речем магиосническа. Или един снайпер тук. Да, един снайпер, за да му убие долния край. Тук магиосническа и тук една магиосническа. Или пък да направя два спамера. Не съм сигурен. По-скоро ще направя втора магиосническа. Тук сега вече съм ги направил и да по-скоро ще направя снайпер. Доколко ще е удачно, това ще се покаже времето. Та мисля, доколкото помня, не беше толкова лесна, колкото предната. Винаги имаше някакви доста кофти единици. Какво друго мога вдигна? Разбира се, че мога да вдигна снайпера. Обаче първо ще затворя вратата. Или пък не, всъщност първо ще вдигна един леден маг. Не, тук няма да е дори леден, тук ще е Poison маг. Вдигам снайпера. Този магиосник го бях забравил. Разбира се, Dark Knight-ове. Огнен. Просто да е по-масов. Какво друго мога да вдигна? Тая кола, разбира се, един темтес. Но първо да си възвърна войниците, за да не стане гав. Тук някой да мине идиотски. Примерно тази ще вдигна още един път. Пускам следващата вълна. Какво друго? Този спамер ще го вдигна някакси на макс. Разбира се. Какво друго? Да, крайно време е да вдигна снайпера. Снайпера ще моля да такова додолу, няма да може, но като цяло има доста приличен рейндж. Всъщност ще може да е такова додолу. Нещо друго полезно. Още един лео за снайпера според мен. Да, той вече може да атакува и тука. Това напълно ме устройва. През половинта поле. Темтес. Демонес, всъщност първия лео.
Малко левел за топ чага. Тук е един Cold Mage, може би. Добре, достатъчно място мога да измине. Тия братлета нещо никак не ми харесват. Тук затварям вратата, нещо да ми минават от там хора. Колкото и да е хабящо пари, по-добре да игра на сигурно. Не че ще успеят да минат, между другото следващия път също ще пробвам, за да се уверим. Тия коли за сега си ги оставя така със сигурност. После вече мога да им вдигам лео, за момента обаче по-скоро няма да го направя. Вдигам Poison Mage-а. Къде е боса? Аха. О, пуснах два боса едно след друго. Това не е хубаво. Да. Този бос Fire Mage-а можеше да му наточи демидж, ако не беше достатъчно глупав. Сега тия войничета ще ги оставя тук да си минат. Да си пробват късмета. Да, по-скоро няма да бъде. Няма смисъл си хъбя парите дори за тях, затова съм ги развил тия коли отзаде. Какво друго? Войничета може би ще вдигна. Аха, Summoner. Идеално. Да, крайно време да пусне и следващия бос, защото Summoner-а няма просъществува много дълго. Вдигам войничета още един път. Още един лео ще вдигна на Temptress-а. Сакубус ли ще е последния лео, ми е много интересно. Seductress. О, как звучи. О, въздушни коли. Сега първото изпитание, истинско изпитание. Много е хубаво, че пускат такива работи този пичага, защото всъщност има земни пичаги, докато има и въздушни, защото иначе тия въздушни ще си минат като къщи. Сега то другия само чакам да дойде на пулите и ще пуши иде нахуй. Да, ми... Работата е спечена. Работата не е за всеки. Очевадно. Не мина толкова единици, за да си прохъбя тия кули и да сложа от другите. Примерно на Palm Cannon или някакви други. Не ми се иска да пускам чак толкова напред единици, защото това със сигурност ще ги пусне по-напреде. Сваля демиджа при всяко положение. Някой лекува гадината. Не за дълго. А тя докато стигна до Poison кулата и вече всичко приключва за тях. Те абсолютно и снайпера ги мори много лошо. Мисля да пусна по-бърза скорост между другото. Не знам дали видяхте бледия ми опит да цъкна. Хоу! Паладинчик. Няма нищо, ще пробвам да го пусна и него. По никакъв начин, просто по никакъв начин. Няма как да мине. Тук сега има двама такива пичаги от тия яките. Единия мина. О, не. Тия вече няма да ги пускам, защото тук ще стане гав. Не си ще ги изтървем. Няма смисъл да си правя експерименти. Макар че може би нямаше. Не, няма ще ги изтървем. Директно до края на мисията си дам така малко зур и ще пускам абсолютно всички единици да минат през вратата. Освен ако не вие, че наистина работа не е на умирачка и няма да мога да е мина с 3 звезди. Но... това е за опит. Опитът е много важен. Добре, толкова един тук определено мога да ме измъчи. Има капацитета. Може би доста мисли ще гледате на така... на бърза скорост, особено тия по-ранните, защото... просто по-леснички в някаква степен. Няма да изпитам толкова зор да ги минавам, може би. Тук предната не помня дали събрах 20 000 злато, обаче тук може би ще успея да ги събера 20 000. Какво друго? Какво друго? Нищо друго. Всъщност, за опита наистина трябва да пробвам. Колко точно ще е трудно с Napalm Cannon. Задължително. Опа.
И задължително с Chain Light. Да видим, сега мога да е по-трудно, ама мога да е по-лесно. Надали ще е по-лесно всъщност. То Chain Light е на такава позиция, че не мога да пусне поредицата. А не, пуска горе-долу, ама не е удовлетворително. Определено. Там минават само двама пичи. А не, с по един пак. И с 4 всъщност. Но това мен не ме притеснява, защото кулите ми са доста силни. 24-та вълна е това от това ниво. Всички падат значително бързо. Там може си минават колкото искат паладини. Положението няма да стане по-добро за тях. Не, в някакъв момент може би взема да стига до тука чак. Или нещо такова, смисъл... вариант е да взема да стига до там. Не го отхвърлям. Просто ми е интересно колко бързо ще им се разви прогреса. Е, този път доста по-зле. Може би кулите бяха по-малко заети с други единици. Примерно... Всякато гледам доста войници има, може би ще има шанс. Не. Един път почнат ли другите коли да занимават с тях? Тия двете ордски оръжия, напалм артилерито и... Пауърпланта. Работа оттича за тях. Ха, това ще е интересно. Не се тук с магиосническите коли няма се оправят. Ами не, същия резултат е реално. Дали се занимават магиоснически коли с тях или не. Това никой не го интересува, очевадно. Сега два паладина. Да им докъде стигнат. Вероятно те не е толкова далече, колкото се иска. Еми това е положението. Бос отгоре, отдолу летящи. При това са манер. И по един. Излиза от там. Тия вече могат да се промъкнат. Не. По един обаче стигна доста далече. Нали като за спрямо друг път. Босовете какво правят? Какво правят? Нищо в случая. Да, тия мисии вече изглеждат прекалено лесни, дори за да има смисъл да се излучват, между другото. Не знам дали... така... Ще има смисъл въобще да ги докарваме до края, ама днес съм започнал серията си да довърша. Често казвам някои от вас, които смятат, че... няма да има смисъл да доглеждат мисии, които вървят по подобен начин. Често казвам, аз не съм много сигурен дали има смисъл наистина. Просто мога да превключат на последната мисия, която се опитам да направя ревю на играта. Това сигурно за първи път среща някой ютубър, който да казва не ми гледайте клиповете. Но горе-долу така се получава. Не съм сигурен доколко има смисъл да гледате такива работи. Но каквото и да става всъщност... ако има някаква наистина много много интересна мисия, аз в заглавието ще си кажа, така че не се притесняйте. В заглавието ще пише супер дупер яката мисия, брато. Е така. Може да не пише още така, ама нещо такова ще е, нещо второ. Тук има лечител, който не успя така много бързо да... много дълго да просъществува. Да, мисиите по подобен род са мисии въобще... Не мисля, че ще има някакъв шанс да ми създадат затруднения. Дигаме малко микрофона отново. Да видим дали ще успеят съседите да осквернят клипа за втори път. Да се надяваме да не го направят. Кво друго? Обаче драстична разлика с много малко увеличен звук. 2500 така XP взех. Мисля да развия първо кулите, защото така и така разчитам само на тях. Тази е почти развита на макс. Напалма. Това е времето, в което напалма гори. Да, определено ще се съсредоточа върху напалм доста. Друго, какво мога да вдигна? Магиосническа, лизард кулата. Просто ще намалим цената малко. И минавам третата мисия. Която вече беше трудна. В смисъл, да, тази мисия може би ще има смисъл да я гледате, защото тя наистина си беше трудна. Поне по-ранните нива с по-малкото XP бяха страхотни еквилибристики там. Помня някакви
тактически нагласения на цялата работа, къде точно стояха някакви работи. Да речем така. Но тук войници. И тук една магическа кола. О, тия директно почва с тежката артилерия. Това ми харесва. Така поне няма да е толкова скучна мисията. Така тия войници ще ги отстраня определено по-назаде, за да може артилерията да ги хваща. Забрай да пусна следващата вълна. Да, може би първата кулка, че развиеше е тази, защото просто да и се вдигне и рейнджа. Още един път войници. На всеки случай. Харесва ми, че са точно тия единици, между другото, защото те са някакси така... Хем, че са мощни, хем, че дадат много злато. Хем, че ми е кеф да ги пердаша. Да, тази има шанс да ги... Не, няма шанс, кой знае какъв да ги закача реално. Така че може би ще развия първо тази всъщност. Променям си мнението. Но първо да вдигнем войниците. Чудо. Та ще взема и ги бута наведнъж. Коя от двете ще направи на Palm Cannon? По-скоро е та, защото е съвсем на входа. Особено като му гори повече огъня, ще е страхотно оръжие. Тия войници ми трябва само за да поддържат реда. Което не е малко, разбира се. Вече имам войници на макс. Все пак не е лошо да уреди един снайпер. Да речем е тъй тук, така. Един прекрасен магиосник. Колко ще е способен то сеньор Мортар да блъска и по долните единици. Май си е доста способен. Супер. В някаква степен де. Ако някой се изложи просто. Това не е никакво значение. Директно ще правя напалм кенота. Няма да чакам толкова апгрейди. Или по-скоро нека си уредим спамер. Преди да стане цялата процедура. За да довършва всички кретени, които минават по случайен така начин. Като е то, например. Който така и така Кенана, ако беше умен, ще остави, ама явно не. Там отзади правя снайпера и почвам да вдигам на Palm Cannon. Снайпер. Ето го. Show me your target. Разбира се, връщам войниците малко назад. И така, драги зрители, това беше края на епизода. Ако ви е харесало разиграването ми, може да се абонирате за канала ми, харесайте видеото, коментирайте го. А ако искате да продължите към следващото видео, кликнете линка в средата на екрана. Чао, до нови срещи!